Здравей, България, минутите след 9. Ами да, Рачков е при нас, не е спал сигурно. Как си? Добре, че ти празник на всички жени. Благодарим. Благодаря, че ти празник. Благодарим. Как си? Наспали много се? Е еуфория. Ами, не толкова. Не толкова. Добре, късно легнах. Взривиха ли ти телефона? Ами, ако трябва да съм честен, да, доста, с доста приятели, колеги си чух, обсъждах това, което се случи с нощи и за мен беше премиера. Не сме спали и ние заради тебе. Така ли? Аз иначе рано-рано си лягам. Имате обаче, вкус. Имате вкус. Получите се. Честно казано, съм си мислил, че някакво от тия многото комедийни шоу-програми няма как да ме размива в неделя вечер. Обаче, поздравление на добър час. Благодаря. Ще виждаме и моменти от шоуто. Казвай ни повече за емоцията. Беше ли ти напрегнато в началото? Естествено. Беше ли ти смешно в средата? Вики, това е някаква нова крачка за мен. До сега винаги съм бил с партньор в лицето на моя голям приятел Васил Василев Зуйка. За първи път съм сам. И ти си човека, който дърпаш, ти си човека, който водиш. Само искам да кажа, че никога не съм тръгвал с голямата кошница. Такива супер шоу, титан, титанични вой завръщат, те неща никога не са ме блазнали, не са ми харесвали. Искам да направим нещо, аз и продуцентите, да направим нещо, което всяка неделя в 8 часа хората си цъкат, телевизора си пускат и 2 часа забравят за сивото мрачно ежедневие, за проблемите, за болестите, за коронавируса и така. Това е нашата цел. Кое ти беше най-голямото притеснение обаче, понеже ти сам каза, този път си сам, няма на кого да се опреш? Ами, малко ли е това, Лора? Малко ли е? Затова в първото предаване поканих мои приятели, смея да твърде приятели, в лицето на Краси Радков, на Марио Скуркински, на Любо Нейков. Това са хора, което се случи за първ път в телевизионния ефир. Хора, които се събираме за първ път на една сцена. С Любо съм играл Вържелец и в други представления. С Краси сме били заедно по участие. С Мариус ме режисирал в пиеси и в филм, който ще излезе скоро. С Кантарджиев за първи път също бях на една сцена. Професорът е голям симпатяга. Между другото, с чувство за хумор, поздрави специално. Той даже много ни помогна на мен и на Краси. Обичам хора с чувство за хумор, така че това беше някакво, ако нещо се е случило, това е, че ние четиримата събрахме на една сцена. И затова благодаря на телевизиите в лицето и на другата конкурентна медия, на 7-8, на нова телевизия, че допуснаха тези три лица от различни телевизии се върнат на едно място. Много силно начало. Аз чак се притеснях. Викам се как ще го поддържат. Дигна летвата сериозно. Не знам сериозно дали сме дигнали. Мисля. Да не така. Добре, знам, че не искаш да... Не преекспонираме нещата. Опитваме се да работим честно, да свършим нашата работа. За мен ще е най-готино, ако видя усмихнати лица. А коя част ти беше на тебе забавна извън цялото, нали, напрежение около премиерата? Беше ли ти смешно? За мен беше много приятно да ви гледам малката ваксинка, как разигравахте индийския сериал. Да. Роси Кирилова я видях. Айде поред. Окей, в смисъл, кога другаде ще видите Криско да пее песен на Роси Кирилова и Роси Кирилова да пее песен на Криско. Между другото, поздравявам, розчестит празник. Роси адски ме изненада. Тя е жена какви много... мръсотии пее? Кое? Какви мръсотии пее? Да, бе, видях накрая и чалга по тя. Тя е много широко скроен човек, с чувство за хумор. Да, видя се. Това не е целта, да има много разнообразни теми, да има разнообразни гости, да има разнообразни скетчове, музикални изпълнения. Всяко предаване ще бъде на различна тема. Второто е семейно положение. Втората тема е семейно положение. Затова гости ще бъдат Софи Маринова. Пак ли ще минат през тебе? И през тебе. С автобиографичните моменти. Не съм сигурен, но аз самоиронията е нещо много важно, когато правиш собствено шоу. Така че, щом като искаш да се шегуваш другите, самоиронията трябва да е важен елемент. Довърши за гостите другото предаване и да видим кратък откъс. Гости другото предаване ще бъдат Софи Маринова, Любо Киров, Дует Ритон. Ох, ще пропусна някой, че ми е много рано. Как си оправяте толкова рано, бе? Тодор Славков. Златка и Благо. Така, смея си, много разнообразна палитра от гост сме поканали. Така че всяко шоу ще бъде на различна тема, което смятам, че ще бъде и силата на и различното в това предаване. Да видим откъс малко от... Да видим, аз не гледам с нощ. Той е произволно почти подбрано, от тук от там по-малко. It's coming, baby. Woo! It's coming, baby. I know it's coming.
Появил съм се на бял свят през 1972 година, което е добре за мен и не толкова добре за 1972 година. Как се вижда от снимката, още с раждането си съм бил с голяма антенка, което предопределя бъдещето ми в телевизията. Не след дълго се появи първият интерес към визуалните изкуства. Ето, както виждате, фотоапарата ми е точно върху антенката, което издава желание за любовни отношения с телевизията. А какво отвратително детство имах, да ви кажа честно. Ма то по цял ден навън. Играеш. Играеш, докато се мръкне, бе. Това колелета, топки, прашки. Няма, не искам, ще играеш. Ма не мога ли малко да получа? Млъквей, ще учиш първо, като се да играеш. А какво детство е било без телефони? Мани, ужас! Мила купо Барби, колко те обичам, вечер не заспивам, щом не си до мен. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. На мен президента на Франция ми звъни през ден. Иска да ме прави почетен гражданин на Париж. Ама аз му отказах, че Париж ми е далеч от Народния театър. Къде беше тоя Париж, бе? Там след Бела Слатина ли, бе? Радшо. Гледай ме в очите, като ти говоря. Разбирам аз какво по-щастие голямо да съм до тебе. На моето рамо, както правеха аз, мамо. Нека стопля днес твоите плани, аз се върнах, мамо. Имаше живи съученички. Видяхме, че имаме живи съученички. Пред се така го гоним. Вики, вие сте по-млади, аз това казах. Питаше ме дали сме се забавлявали някъде. Този скетч, четиримата, като събрахме на една маса, аз не издържах на два-три момента, както и Краси Радков и Любо Нейков. Мариус имаше две превъзходни импровизации. Едната, която питам, кога прави един спектакъл, аз му казвам моно. Той се обръка, не, хомо. Голям кеф беше да работя с тези хора. Мисля, че лечеше и забавлението. Ние много не сме се виждали, не мога да се чуваме, не бяхме се събирали много дълго време. По време на репетиции театрски се забавлявахме. Ние се върнахме години назад. Като кажеш години назад, шоуто започна с заснет един скетч, ситуация, да. 91-а. Как отиваш? Така тръгнахме. Така тръгнахме всички. Това има голям процент доза истина в този скетч, защото аз тръгнах 91-а година от Бургас с майка ми, да е жива и здрава, с тази прическа. Не същата, но общо взето отпред късо, отзад модерно. Ракията и прошията ги нямаш. Ракията и прошията не, чак до там не. Но си спомням, че като кандидатствах в Витис, аз тръгнах с майка ми с едно костюмче, черно костюмче, две ризи бели, които ги сменях. Един ден прием едната, другия ден другата. Пред дума на покойника до Витис, там чаках кандидат студентските изпити да излязат резултатите. На едно вестниче, шпеков салам, домат. Както така си че, трябва. Еми да, аз не бягам от происхода си, нали, не се срамувам. Така че имаше голяма доза истина в този скетч. Това с цигарата, което Любо разказа. Истина. Като... истина е това нещо. Аз го бях забравил, защото наистина Любо също е 3 години след мен, макар сме набори. Да. Ние сме един и същи набор, но той е по-късно, може би, казарма първо е карал. Така че, като излезе, беше притеснен и ме помоли за една цигара и аз не съм добър човек. Му дадах, да. Виж как помни, толкова години по-късно. И тези неща се помнят. Ще има ли пак музикален микс и в следващия епизод? Всичко ще има. Очаквайте. Това не е форматно пред... Моля? Кой ще влезе в ролята на Криско и на Русица Кирилова? Нека да ни издаваме. Да, нека не издаваме. Всичко ще бъде... Това не е форматно предаване. Това е нещо, което е различно. До сега
съм участвал в форматни предавания, където има Библия и може да се опреш на Библията, има се правила. Докато в това предаване, то е... Ще сменяте. Ама тая форма много се получи, много се смяхме, наистина. Като се разменят текста и единия пее песен, това ще го запазите. Радвам се, кое е било забавно. Надявам се, всичко е възможно. Очаквайте всякакви изненади. Няма никакви правила. Това шоу ще бъде такова, че няма да има правила. Едно шоу с друго няма да си прилича. А импровизацията каква част, ако може да ни кажеш малко от кухнята, каква част си позволяваш да импровизираш, като усетиш, че категорично е удачно и каква част все пак следваш? Много обичам да импровизирам, Вики. Mm-hmm. Много обичам да импровизирам. В първото предаване не импровизирах много, защото все пак това беше ново за мен. Гледах все пак да се движа по сценария, което е добре за сценаристите, но втория път няма да се получи така сигурно. И аз някакси да усетя студиото като мое. Ти си много скромен и обран човек. Не съм скромен. Човек. Не. А? Не. Просто не искам така суперлативи да се фърлят. Нека да си свършим работата. Моята цел е и нашата цел, разбира се, на фирмата е да 8 часа хората всяка неделя да знаят, че имат едни 2 часа, които са... Имаш ли тревога, че ето сега е шоуто на забраненото шоу на Димитър Рачков, че около твоята личност се концентрира целият прожектор? Това естествено, че за продуцентите ползват името, популярността ти, обаче за тебе това е малко по... още по-фронтално. Ще прозвучи ли странно, че аз не обичам да се фокусират върху мен? Не обичам, да. Ти ще кажеш ми, ти си актьор. Разбирам те. Не обичам. Искам да излезем и да се свързат моето име само с работата. Тоест, тук излизаш от зоната на комфорт обичайно. Излизам. Излизам. Общо взето отсъствието ми е близо година от ефир. Някакси провокира хората да се задават въпроса какво се случва. Всяки спекулации появиха в пространството. Изгонен, извергнат, в лоши отношения, което не отговаряше на истината. Просто това беше мое решение на фирмата да... така да изляза за определен период от познатите формати и да направим нещо по-различно. Екипа... За добро или за лошо? Да. За хубаво ще. Мислиш? Така си благодаря. Мисля. Аз поне това, и аз те харесвам повече от Вики. Кажи ни за екипа. Онези хора, които не виждаме на екрана на телевизорите, но са зад кадър и наистина работят изключително усилено на равен степ. Само искам да кажа за тези още, които виждате. Имам страхотен бенд. Рафи събра страхотен бенд. Моите адмирации и поздравления. Аз много ще разчитам на тези хора, ни млади, кадърни, талантливи хора. Никога не съм харесал някакси бенда да се смее на сила или изкуствено на смешките на водещия. И как, пичове, ако не ви е смешно, не дейте. Мисля, че бяха спонтани в реакциите си, но адски съм доволен, тях съм впечатлен. И благодаря на Рафи за това. А иначе зад нас стои доста голям екип. Сценарист, главен сценарист е продуцент на това шоу са Маградичи и Джули Халваджиан. Главен сценарист е Иван Ангелов, човек, с който работи от много години. Той беше в Господаря на ефира главен сценарист и в Пълна лудница е бил. Той е основен автор заедно с Влади Априлов в Забраненото шоу, в което обикалях по залите. Доста голям екип. Не успяхме да спим заради тези шоуто. Така ще е явно и следващия. Искай се чувствам виновен сега. Стискаме ти палци. Второто предаване понякога е по-трудно от първото, но съм сигурен, че... Да, той като премиера, нали знаеш? Концентрира се, премиерата е добра. След това второто пада. Много се надявам и идеята на целия екип е да надградим. Беше много хубаво. Ще гледаме с интерес в неделя. Благодарим те, че стана рано и заради нашите зрители. За вас винаги. Благодарим.